Как се казваш? Ицо. Станислав Найденов. Кои са пунктите на новото време? Цара? Нямам представа. Употребяваш ли марихуана? Слабо. Да, разбира се. Женен ли си? Не, Не още. Изневеряваш ли? Не. Пиеш ли? рядко. Да. Какъв пример даваш на младите? Не много добър, обаче предпочитам да не... Много добър. Айде да избрах думата. Какво мислиш за Мишо Шамара? Хип-хопър. Гей. А за Ванко Едно? Сигурно мой интимният приятел. Не го познавам лично, нямам мнение. Любимият ти български рапър? Ицо Хазарт. Не знам. Казваш ли благодаря? Да, винаги. Какво мислиш за процентите и продуцентите? Ми зависи за кои продуценти. Процентите взимат добри проценти. Добри. На кой певец би залепил устата? Няма да е на устата със сигурност. Не са малко да ти кажа, повечето са такива към гейчета, където отиват. Кой е министъра на образованието? Смениха се много, сега това не го знам кой е. След Владо Атанасов, са има някакъв, не го знам. Кое ти е любимото поп-фолк парче? Погледни ме в очите И ловец съм и рибар съм. и кажи, че ме обичаш. Кои са те? Любо и Ясен Групата е. и другите два. Без какво не можеш? да жена ми детето и Ядени и пийни. една поправка. Колко е 9 по 4? 36. Кое е опасно за здравето? Алкохол и цигарите. Тютюна. Кой е най-добрият ти приятел? Хората от групата. Диджей Станчо. Даваш ли пари на заем? Рядко и на много добри приятели. Това дете съм го дал на заем, не знам дали може да се каже, че са пари. Получава ли Не съм. Слава Богу, не. Па и си представям какво чудо ще стане. а от жена? Не виждам нищо неприлично в това жена да ти предложи. Да, разбира се. Послушен ли си бил като малък? Май да, не знам. Не. Това ми е грешката. А сега? Какво сега? Сега вече съм по-умерен. Ходиш ли на изложби? Не. Не съм ходил. Да, скоро ходихме. Една съвсем случайно попаднах там, но бях. А на театър? Последното, което гледах, беше Охранители. Не искам да отида саймо някакво ново на Камен Донев. Кана се от много време. Какво ни трябва? Цар или цяр? Цар с цяр. Не съм аз, което трябва да кажа. Колко са депутатите? 240, ако не се лъжа. 240 говеда. Оправи ли се България за 800 дни? Не, и за 8000 няма да се оправи. Имаш ли роднини в политиката? Не. Имам един братовчет, но той за сега е на много ниско ниво. А трябваше. Кажи ми група от 60-те. Не съм много добре с хронологията. Може би ще ти кажа от 70-те. Битълс. Нямам идея. 60-те все пак е много далече. А то отгоре е много дълъг. Какво ти е отношението към конгломерата? I don't know, манија. Изцяло положително. На какъв се правиш? Рапър. На никакъв. Какво мислиш за другия? Ще направим песен заедно. Общо взето снайпер няма вето. Кажи му нещо. Напоследък е спрял да пуши, май лечим от римите. Кое те отличава от останалите рап изпълнители? Това, че ни слушат хора над 20 години предимно. Трябва да звучиш истински. Размерът има ли значение? За жената сигурно. Разбира се. Самоиронизираш ли се? Яко. Понякога, да. Кажи 2 от 7-те Божи заповеди. Не кради и не убивай. Не убивай, не кради. Що се... Па и те май са 10. Са 10. Какво имаш против хомосексуалистите? Ако мога да не ми се умешат в краката само. Нищо до в момента, в който не ме закачат. Расист ли си? Ами не. Не. Мразя расизма и циганите. Колко страни има паралелепипеда? Паралелепипеда трябва да има 4 отстрани, една отгоре, една отдолу. Значи общо 6. Въобще нямам никаква идея. Къде се намира ротондата? Това е била в Народното събрание. Повтарям предишния отговор. Кога искаш да останеш сам? Когато е вдъхновение. Правя песни. Кой ти измисли прякора? В квартала от едно време. Просто така се получи. Приятелчета. Какво те стимулира? Мисълта, че един път се живее. Хубавата храна. Какво те вади от релси? Простотията и незнанието на някои хора. Напоследък много малко неща. Изпей ни нещо. Аз оттам тук, защото това добре мога с моите в този страх, сям тревога славата за майва, защото е дрога чум колко си велико всяка твоя подлога. Дали е така, ще ти кажа, сега просто искам да се насладя на мига, не да си ходиш, хайде да си играем, ако няма ще ти дам малко рим на заедно. Абе, не ми се пее, бе. Колко так ти искаш да подмоза, да е много в газарска поза. Не, няма да пее. Какви филми предпочиташ? Касови или класови? Предпочитам филми за много така по-тесен кръг от хора. Аз не знам филм като Баш майстора дали е касов. Предпочитаме такива филми. Какъв е Емир Кустурица? Режисьор, ако не се лъжа. Емир Костурица е голяма работа. Как се виждаш след 20 години? Не мога да гледам толкова далече в бъдещето. Льолю. Злато или сребро? Злато. Защо според теб сме те поканили? Това ще кажете вие. Къде ви знам, аз ви се чуя на къла. Изплези се. Не ще ми.